Но преди целият този вълнуваш предиобед, нека да обсъдим днешната ни селекция от любопитни новини. Компания ще ни правят Радина Червенова и психологът Милена Манова. Добре дошли. Добре, добро утро. Добро утро. Добре, да започваме. Да започна аз, защото тази новина много ме впечатли и то най-вече ме впечатли факта, че идва от Гърция. Вече в Гърция може хората да се разведат по взаимно съгласие по интернет. Странното за мене е, че по интернет може да се получи и църковен развод. Така ли? Ето да. Вече наистина изненада. Еми, все пак Господ като създател има общо и с интернет. Все пак традициите в Гърция, брака е на такова ниво. По статистика в Гърция има само 7% от децата са родени извънбрачно. Докато в България са над 60%. В смисъл, в една такава държава малко е шокиращо да можеш по този така лесен начин, сега психологът ще каже това дали ще доведе до бум на разводите или ще ги намали. Вероятно няма да има кой знае каква разлика. Просто по-скоро се спестява травматичния момент от срещата в съда и разочарованието, че е за провален живот. Така че мисля, че това е по-скоро улесняваща процедура. Защото е по-лесно. Да, това е когато човек се разделя с някого, макар и само гадже, в SMS. Нали? Или имейл. Защото всички бягат от трудните разговори, нали? Да, но те вече са ги имали преди това. Това е просто финализирането на една връзка, която не е била достатъчно успешна. И ви се дава право да го направите и през интернет. И по този начин, дигитално, да. Чудесно. Еми, в край на краищата интернет трябва да е в услуга на всички услуги. Еми, 21 век сме сега. Да. А да се ожениш по интернет също може. Ние сме виждали по Zoom, как правят сега в поредена всичко пандемията. Всичко е възможно, сватби, да. Предлагат си бракове по Zoom. Така че то си стана дигитално. Да, преди, че хора вече за дървета се женят. Съвсем реално. От там нататък границите на възможното и допустимото са много широки. Добре. Милена, ти разбирам, че искаш да насочиш вниманието ни към един така специален период от живота на всеки човек. Кажи кой и защо? Аз преди това бих искала да попитам какви са вашите предположения за това кой е най-нещастният период в живота ни изобщо. Аз, понеже прочетох новината, да, която ти си ни изпратила и знам отговора. И всъщност... Не, това е личен момент. Твоя личен момент. Много щастлива в момента. Ами ти си точно във възрастта, в която не би трябвало си щастлива. Именно, това е изумителното, защото чета, че твои колеги смятат, че 47-та година трябва да е дъното по щастие в живота на един човек. Аз може би идвам за да опровергая това или да съм изключението, което потвърждава правилото, не знам ти ще кажеш. Защото точно на тази възраст и слава Богу не се чувствам нещастна. Тогава има ескалация към щастието и към удовлетворението от 47-та година, но между 18, дори 20 до 35 е най-ниската крива на удовлетвореност в живота ни. Е странно, защото това е младостта ни и зрелите ни години, в които би трябвало да се чувстваме истински добре. Но има много житейски задачи за разрешаване тогава. Например, кой съм аз? Какво правя с живота си? С кого да го споделям? Какво да работя? Имаме да отбележим тези житейски маркери, като създавам ли семейство, намирам ли партньор, намирам ли си дом. И това кара живота ни да бъде доста труден, да бъде маркиране на отбелязване на тези житейски постижения, свързани по-скоро не с насладата от живота и с приключението от живота, а с живота като предизвикателство. Очаквания това... има към теб има, и ти самия имаш към себе си. Ти самия се поставяш капана на очакванията си и в този социален прозорец 20-35 години трябва да се свършат доста задачи. И след това, обаче, има добра новина за остаряването, защото средната криза, тя буквално почука като крадец нощта на прозореца и ти задава също така екзистенциални въпроси, от типа на какво правя с живота си. Джонатан Раух в статията, за която ще говоря, реално казва, че това е като запитване към 40-те години. Какво? Има ли още нещо? Какво става? Това ли е всичко? И излизаме от кризата най-късно до десетилетия с въпроса
не е чак толкова зле. С тази равносметка. Да, това е време за неизбежни равносметки, в които и усещането за щастие, благополучие се засилват след 47-та ни година. И реално тогава е добре да си дадем сметка какво сме, какви сме, къде сме, какво сме направили в житейската права от живота си и да започнем да пускаме нереалистичните идеи, нереалистичните амбиции. Значи, аз съм ти много добре, мислимо ти. А, сега това е мой изот. Аз съм на 38 години, значи сега те първа навлизам в този период. Ти си в кризата на средната възраст. Да. Има и предвид, че хората в тази криза на средната възраст извършват доста трансформации. Например, сменят си професията, сменят си партньора. Сменят си пола. Изневерите са най... За пола не съм достоверно научно доказателства нямам, но е възможно. Но това, което правят, искат желание за живот. Имат желание за ревиталитет. И това се случва много често неосъзнато. Аз имам случай в моята практика, в които хората се разболяват тази криза. Срещаме се с смъртта, с загубите. Това също е част от неудовлетворението. Да, и човек, понеже живеем от малки с някакви мечти и цели, които да. През всичките тия години, в много от случаите за добро или за лошо, те не се осъществяват. И човек в един момент се спира и си казва, може би около тази възраст, си казва, добре, в край на краищата те неща, които аз исках да направя, направих ли ги? Аз бях ли там, където исках да бъда? Срещнах ли хората, които исках да срещна? Обичах ли по начина, по който исках да обичам? Ядох ли люти чушки и така нататък? И фактически почва някои хора, ние сме имали такива гости, които точно около тия години променят радикално живота си и решават да изостават всичко, което имат в момента, за да осъществят това, което не са успели. И започват какво ли не, пътуват, сменят професии, стават вегани, трансформират се, както, както ти каза. Това е фаза на екзистенциална трансформация. И когато осъзната е доста по-добре, за да се зададем сметка, кое е значимото в живота ни. А някои хора си правят и бъкет лист, така наречения. Това е нещата, които трябва да направиш преди да умреш. А, не, не си мислил ли си за такъв лист? Не. А, добре, това само питам. Добра индикация, значи да, се чувстваш по-далече от края, да, отколкото по-близо. Да. Ти си на половината чаша, дето. Пълната избра. Прави ли, че с годините ставаме все по-щастливи? Да, означава, че колкото... Обаче аз съм чувала хора, които след, айде, 50-те, си казват ми, той живота ми свърши и пак са нещастни. Така някакси човек трябва да работи със себе си през цялото време. Абсолютно така. Щастието трябва да се репетира. Удовлетворението от живота също. То не е дадено даром. Това е свързано с осъзнатост. Къде съм, какво ми предстои. И реално в статията, която цитираме, се става дума за това да започна да живеем в настоящето. Реалността на живота в настоящето става след 50-те години. И в настоящето да оценим това, което имаме, а не това, което не сме свършили. Това ми допада. Всъщност концепция, това е философия източна. Да. Основно също. Будизма се занимава с това и не само. Че човек, за да бъде удовлетворен, някакси да чувства радост, а и щастие да не кажем, защото е голямо понятие. Радост трябва да е тук и сега. И действително, когато аз поне лично, сигурно и вие, сме се усещали в самия момент, като че ли едно спокойствие настава, една радост, че можеш да го видиш това, да го усетиш. Такава проста радост, която те изпълва, обаче ти е достатъчна. Лишена от амбиция, лишена от мечта в бъдещето. Интересно, става ли по-дълбока кризата на средната възраст, ако като много млад си постигнал много голям успех? Питам те, защото историята на една точно такава жена обикаля световните медии в последните дни. Тя в момента е на 37, казва се Елизабет Холмс и е шефка на една компания, която започна изключително обещаващо преди доста време. Тя се превърна в най-младата жена милиардер, въз основа на това, че обещаваше буквално революция в сферата на медицината през разработка на тест, който с помощта на няколко капки кръв може да диагностицира най-различни тежки заболявания, включително такива като диабет и рак. Само че какво се оказа в крайна сметка, че това, тази технология е една идея, един мираж, една мечта, която всъщност не е, по никакъв начин не е реализирана, въпреки че в един момент компанията е оценявана на 9 милиарда долара. Тя е успяла да привлече инвестиции на стойност 900 милиона от други милиардери, т.е. хора, които предполагаме, че са много опитни, знаят какви въпроси да задават, знаят как да внимават. Не са хора, които би допуснал, че лесно могат да бъдат измамени.
А всъщност в крайна сметка точно това се е получило. И още по-интересното, не за мен поне като четох за тази жена, от това, че успява да постигне един колосален успех, докато е още много млада и сега реално се срива, е това, че можем да очакваме тепърва да има много такива истории, тъй като целият начин, по който функционират стартъпите в Силиконовата долина е такъв, че това е напълно възможно. Става въпрос за хора, които могат да са изключително убедителни в представянето на идеите си, до степен да успяват да привличат подкрепа от много богати инвестиции в размер на милиарди. И също всичко това са просто едни думи, едни обещания, едни идеи. Сега да не забравяме, че хората обикновено обичаме, може би това ще го потвърди специалиста, как работи нашата психика, но обичаме да подкрепяме на пръв поглед така и наистина идеи, въображение за проекто идеи за нещо. Идват и хората и казват, сега ако ние съберем всички, дадем тия пари, направим това, ние ще постигнем това. И хората някакси от желанието да подкрепят този идеализ в случая, дават мило и драго и много често. Или тези идеалисти от желанието да си купят един биткоин в кавички в момента, в който той струва стотинки с идеята, че ще струва милиони за 5 години. Това вече е финансовата част, но идеята, че наистина ние подкрепим и много случаи, слава Богу, това става реалност. Тези идеалисти манифестират своите идеи през нашата подкрепа. В случая просто това е една, как да кажем, една фантазьорка. Въпросът е, че както и от колегите от BBC, които анализират този случай, посочват, всъщност много е трудно да се ориентираш в момента, тъй като в този свят се подписват споразумения, които предполагат никой работещ в дадена компания да не разпространява никаква вътрешна информация и подлежи на много сериозни санкции, съдебна отговорност и така нататък. Което прави невъзможно дори хора, които виждат, че нещо е гнило и е кухо отвътре, да излязат и да дадат знак, което прави възможно реално надуването на едни такива балони, зад които не стои нищо. Еми да си променя законодателство. Ние през годините сме коментирали каква част от стартъпите и въобще от тези неща, които започват като една гениална идея, успяват да стигнат до реализация. Нали? Не всеки иска да е Зукърбърг. Живота е труден. Или нещо такова, но малцина успяват. Да. Еми малцина, той речи нямаше да има смисъл. Вие имате ли коментар по това как хората вярваме непрекъснато в неща, в които искаме да инвестираме и често оставаме разочаровани? Това е в личния план. Да, има си това явление, психологическо обяснение, нарича се заблуда. Заблуда е защитен механизъм за няколко основни позиции. Че съществува проблем, колко голям е този проблем и имам ли капацитет да реша проблема. В случая всички хора са в заблудата, че изобщо има проблем или големината на проблема. Аз четох за тази жена също вчера и ми направи впечатление, обаче нейното самоневиняване, обвинението на партньора в физическо и сексуално насилие, както и декларирането на неверните данни би трябвало да бъдат по-скрити, а не толкова декларирани публично. Което всъщност замислих се веднага. Добре, този област... Кой имаш предвид под неверните данни? Неверните данни за това, че не всички болести биха могли да бъдат диагностицирани с няколко капки кръв, както тя, нали, твърди. Неверните данни тя ги е знаела. Тя не е била в тази заблуда. Mm-hmm. Тя умишлено е направила това. Самите ние хората имаме нужда от подобни илюзии, за да съществуваме наистина. Ние на това му викаме измамници. Тя е измамник и е доста гранична личност от гледна точка на психопатологията. Но то това е точно показателно, че всъщност един убедителен човек, както сме виждали и в историята, реалната и в филмите, и в книгите, който е убедителен, който си вярва, той всъщност може да продаде всичко на всеки, дори и на най-ушки опитния. Да, това е така. Това е така, но някакси моралната категория съвест липсваше в това изявление вчерашно. Да, и в този тип хора очевидно се забелязва, че, как се казва, емпатия, етика и морал в рамка няма, защото ако ги имат, не могат да стигнат, няма да прекрачат границата и да направят тези неща. Да. Те трябва да излъжат съзнателно много хора, да направят много машинации, за да стигнат до тук и всичко това нали, е против религиозната и обществената норма. Иначе няма как да стане. Не само, да. Буквално говорим за структура на характера, която не е в границата на нормата. За да бъде толкова убедителна, задължително ли трябва да си вярва? Защото, както разбирам, тя или и други е знаела, да че това е фалшива информация, която просто и служи в момента.
Но е била толкова убедителна. Такива хора е имало във времето много. Винаги. Е, Ружа, коментирахме на Заоро. Е, това ще да кажа. Ружа, криптомилионерката, да, която излага сумата. Да, да, да. Точно пак възоснова на това, че може да презентира добре една великолепно звучаща идея, която обещава невероятна печалба. Ама вижте, не, но имаше харизмата. Да. За това имаше. Хората искат да повярват в идеи. Те искат да бъдат лъдани, буквално. Нека да не се заблуждаваме, всичко, което ние консумираме или поне голяма част от него, аз смятам, така или че те вече са ни излъгали, обаче при тях работи. Нищо незаконно. И ние непрекъснато си купуваме телевизори, дрехи, пътуваме, къщи, обувки. Тоест, те ни излъгаха, че е много хубаво да се прави това нещо. Ние им повярвахме. Това е истината. И те пак правят също, което прави тази госпожа, само че наистина. Кажи за ти какво правят другите. Еми в Google ще ви кажа, защото говорим за големи компании, говорим за много пари и за капитализъм и за пазарна икономика. За жалост, подобен този пример, който сега ще ви дам, доказва за пореден път, че няма справедливост в света. Няма и да има сигурно. Не знам, богатите са богати, бедните са бедни, така ще останем всички. Голямата компания Google направи един ход, който доста мизерен, така да се каже, за компания от нейния характер. Възнагради 4 от главните си менеджери в компанията с увеличение на заплатата от 650 000 долара годишно на 1 милион. Освен това им каза, че ще получават и бонуси до 2 милиона долара. На всички останали служители, които бяха помолили, че трябва да им се дигнат заплатите въз основа на инфлацията, както в Америка, така и в световен мащаб, Google принципно твърдяха, но сега не е вярно, че имат една система, която автоматично изчислява инфлацията и изобщо така икономическото движение и настроява заплатите на своите служители, за да може те да са адекватни на времето, в което работят. Само че Google точно седмица преди това е казала, няма да ви увеличаваме в момента заплатите на всички служители на базата на инфлацията, ще изчакат. И седмица по-късно прави това обаче с менеджерите си, увеличава им драстично заплатите, дава им огромни бонуси и привилегии. И което идва да покаже, че корпорацията или холдинга, така да се каже, въобще не се интересува от неговите хора, се интересува там от шепа други. Представям и двоен стандарт. Да. Писма попаднах от служители на Google, които казват, нас ни задължават да работим от офиса. Веднъж едни казват. Други нас ни задължават да работим вкъщи. Само че тези топ менеджери забелязваме, че си правят каквото искат. Един път си ходят в офис, един път си ходят вкъщи. Един път даже вика, един е заминал един месец на почивка в Нова Зеландия, един от шефовете на Google, и казва, че оттам ще си работи. Тоест, те си правят каквото пожелаят, взимат всичките пари, а служителите, които реално създават компанията, хората, които са работят на ръка на тази компания, са пълни само с задължени с права и с малко пари. Това лъсна вчера. Какво ще се случи с мотивацията на тези хора? Може би Милена може да ни каже, на служителите. Първото, което ми хрумва, че регламента не е еднакъв за всички. С традиционно високи заплати, вероятно, мотивацията им временно ще спадне. След това те ще намерят механизми, за да повишат мотивацията им. Имате предвид, че мотивацията не се задвижва само от парите. Мотивацията се задвижва от отношенията между хората. Е, точно това отношение. И от признанието, което ти дават на теб. И то не е само в паричен еквивалент. Те са обидени. Признанието може да бъде вербално признание. Да ти кажат, да те възнаградят с думи. Може би това и ще бъде, или ще я замажат с бонуси, които не са твърде еквивалентни на заплатите на висшите служители. Така си мисля. Искам и си в България, между другото, е така. Всички или малко или много работи в корпорации, които отношението им към хората, с които работят, не е най-доброто и не е, как се казва, най-подкрепещото и най-солидарното, а напротив, всеки си гледа, както казва, България задника. Проблема е, че трябва да се направи нещо по този въпрос, не знам какво. Единият вариант е да напуснеш, защото някой път хората са поставени в този въпрос. Като не си доволен, просто напусни. Да, но все пак престижно е да работиш в Google. Да. И въпреки несправедливостта, ти си пак добре платен. Не е така. Много хората не са добре платени. Това вие много генерализира в момента. Google е компания, в която работят хиляди хора на различни позиции. Две трети от тия позиции хората едва ми издържат. Тоест работят колкото всички останали. Хора си платят найема, там транспорта и храната. Много малка част от хората в Google са хора, които взимат наистина високи заплати. Сега това са вътре създателите на съдържание, хората, които имат и все пак сериозно образование в тази посока, учили за години наред какво ли не из Америка и по света. Те заслужават и повече пари, защото вършат повече работа и по-смислена. Но две трети от хората надолу са абсолютно несправедливо възнаградени.
И това е факт не само за тази компания, за Amazon също, за Apple. Излязоха много неща напоследък и се оказа, че положението е много тъжно в тези най-богати компании на света. То това е парадокс. Това са най-богатите компании на света, които се отнасят най-несправедливо към своите служители. Това е контраста, който изненадва. Защото, например, компанията с ябълката, мога да кажа, защото няма представителство в България, вчера, онзи ден, мина прага, 3 трилиона долара струва общия капитал на компанията. Това е най-високото в... и тя е най-богата компания, другите са по-надолу. Тоест една компания струва 3 трилиона долара и излизат писма на служители в магазините, в които 3-4 години нямат увеличение на заплатата. И им казват, ако искате, напуснете. И въпреки всичко има много кандидати за работа в тези компании. Щом има търсене, има и съответното предлагане. Те могат да си го позволят. Несправедливо е, категорично. Но... не би трябвало да се разсъждава така. Знам. Аз си мисля, че концепцията за несправедливост и за справедливост доста би ни донесла изобщо. И трябва да свикнем с идеята, че има очаквания за справедливост. Оттам нататък има разочарования. Отрано трябва да свикнем, че няма такава справедливост. Нито в биологичния свят, нито в отношенията между хората. Благодаря ви за доверието. Това означава да се превръщаме в хищници. По време на рекламите ще се трансформираме от едни добри, мили хора, ще станем такива, които взимат само за себе си и късат парчета месо от джунгла. Предлагам се да се успокоиш. А, добре. Хубавото е,